Александър Костадинов ни е на гости. С маркетинг и продажби се занимава. Нищо необичайно до тук. Обаче необичайното е, че този човек ще се излезе изведнъж от офиса, от бюрото, качва се на автомобил заедно с свой приятел. И то не какъв да е автомобил, след малко ще го видим. И тръгвате на нещо, което малко хора са се навили да дойдат. Отказали се, разбираме в последствие. 20 000 км през Африка. Цяла Африка от север на юг до най-южната точка. Ето това всъщност е маршрута ви в синьо. Кога тръгваш? От север и стигате до най-южната точка на континента. Да, точно така. В неделя тръгваме, летим за Александрия. Там е колата. Надяваме се, че там е вече колата. Изпратихме от Варна. Респективно, надяваме се, че бързо ще я вземем. Оттам тръгваме надолу. Как ви хрумна? Защо го правите? Много причини са. Може би по-основните, по-важните са първо, че едно подобно пътуване за нас поне излизане от комфортната ни зона. Ако терапевтична цел ли има това пътуване? Не терапевтична. По-скоро човек в един момент започва да влиза твърде много в рутина, или поне в нашия случай е така, и започва да се успива. Вие сте двама работа, офис, да. Забавление нормално. И това е начин, по който ние малко да излезем от комфортната си зона, малко да предизвикаме самите нас. Друга причина, респективно е така желанието ни от една страна, доколкото можем, да поговорим и да запознаем хората с нещата, които са важни за Африка, защото Африка е така много екзотична и има различни легенди в главите на Ето го автомобил, с който ще пътувате, който е специално оборудван. Какво специално? Запознали сте се с този автомобил наскоро? Да, така е. Едно от основните неща, които сме се опитали да направим с него е да може да издържи през тежките условия, през които ще минем. Това ще бъде вашия дом в следващите 45 дни? На практика, да. Сигурността си как ще се обезпечавате? Има държави, говорихме с където само чакат да видят някой да го грабнат за заложник, да не дава Господ, но има и тези моменти. Държава, през която ще минете? Най-опасната е Судан. Може би това е едно от най-опасните места в света в момента. Може би извън Ирак, Афганистан и Сирия, може би това е следващата най-опасна. Какви превентивни мерки вземате? Опитали сме се маршрута, през който да преминем, да бъде възможно най-безопасен. Разчитаме на приятели, на познати, които евентуално може да се свържем с тях по част от маршрута. Разбира се, дозата късмет е много важна. Така че... Някой опита ли се да ви разубеди от близките ви? Жени, деца? В общи линии нямаше някой, който да каже от близките, от най-близките, давай, супер. Поради простия факт, че наистина е доста така... Притесняват се. Да. Оръжие можеш ли да носиш на такова място, както стои въпросът наистина със сигурността, защото това е приключение. Минавате през Египет, Судан, Етиопия, Кения, Танзания, Замбия, Намибия до ЮАР. В рамките на шегата, да, може да си купим, дам сигурно някой калашник, иначе не, разбира се. Някои от страните е забранено да се внася алкохол, имат специфични изисквания, не можеш да... Мога да помисля, че обиждаш жените с поглед и тогава има примерно 50 удара с къмшик. Вие сте проучили обаче какви са нравите във всяка една държава и в детайли сте влезли. Опитахме се, доколкото е възможно това. Все пак животни ще преминавате и през диви места. Така е. Какво ще се предпазвате? Трябва да бъдем... Да, има някои специфични, не знам дали точната дума е правила, които ще се опитаме да спазвам. Ако имаме проблеми и сме в средата на нищото, ние ще минаваме в голяма част от маршрута в средата на нищото. Не трябва да напускаме колата, ще имаме сателитен тракер, който ще може да проследяват и близките, и хората, които се интересуват къде са точно в момента. Тоест ще имате връзка с близките си почти през цялото време? Надяваме се сателитен телефон най-вероятно не ще вземем. Така че опитваме да намалим рисковете до възможния минимум. Предполагам, че сте премислили за бензин. През средата на нищото няма бензиностанции. Да, имаме и туби. Горивото изобщо как? Да, имаме специални... Закупихме специална фуния, през която трябва да премине това гориво, защото на места просто няма бензиностанция. Връщаш се към някой от селото и вероятно след 10-20 минути някой може да донесе 2 туби. Какво има вътре, не е толкова... А най-интересното място, което по предварителното ви проучване очаквате да е с най-голямо любопитство, защото тръгвате по Нил, по поречието, после вече не знам през каква пустош. Да. Няма място, където да не е интересно. Ако почнете исторически през Нубийското царство, ще минем и Судан, там където туристи в общи линии няма. Тоест много малко хора са минавали, а пък, например, там това, което е интересно, че имат може би към 10 000 пирамиди.
които са много повече на брой, отколкото в Египет, но много по-малки. Къде са тези пирамиди? В Судан. Судан. Природата в Серенгети, в другите резервати. През резервата минават Серенгети специално. Да. Планираме оттам да минем, така че няма да има място, където да не е интересно. Казахте, че една от целите е да разкажете за интересния континент Африка и многообразите там. Това означава ли, че ще вземете и камери, и фотоапарати и след това ще опишете всичко, което ви се е случило? Ще опитаме не само после да го опишем, ще опитаме да го опишем в реално време. Имаме вече сайт, Twitter и Facebook акаунт създадохме. Стига да имаме интернет достъп. Надяваме се, че през няколко дена поне ще има. Обещайте, като се върнете първо при нас, да дойдете, ние ще ви стискаме палци, да кажем деня, в който тръгвате, 7 или... Неделя. 45 дни от неделя нататък. Късмет, на добър път, живи и здрави. Ви чакаме след около 2 месеца отново тук, за да ни разкажете и покажете всичко, което сте преживели. Благодарим ви, да кажем какво ще имаме при действие при Сашо на